Пускаме видеото, Валката трябва да го фанеш в кадър. Купа, не гледай колко издрън телефона, аз не видим какво снимам. Да, да снимам. Снимам. Добре, добре. Задържи. Газ! Е там, бе. Така бе, какво? Осмихни се на камерата, Валка. Това беше за камерата, бе. Валка, защо не му подаде повече газ тука? Подай му повече, бе. Подавам ли, бе? Повече смес трябваше, смес. Не, много добре е тръгнал отдолу, обаче тук в завоя му върна. Искаш да ти го кача? Ау. Валка. Миленчо е днеска много тънка лайсна. Качване на мотор Кока-Кола. Аз съм кафе и кола, кой как си избере. Ама за опашките не гарантирам. Да, ама за задната опашка си, да. О, Пепи го чувам. Леле, как го обръща професионално. Значи да оставя ключик от всичко. Как го човек? Жар. Валка, искаш да го кача, бе? Да го кача, искаш? Викни му на Пет. Аре, Петре! Аре, Пешо! Валю, не можеш от наме, брат. Дай, има място. Валка, нямаш никаква скорост, бе, човек. Как ще тръгнеш оттам? Не мога да се засилиш, Валка. Не знам да е проя, ако искаш, ама само ще го метеш, братле. Ход старт! Опа! Пино, мъсълце малко. Втора! Ще стане другия път. Пепи, ти си, бат! Аре, Петре! Има, давай! Магистрала е! Как ще камъни няма. Магистрала е! А краси? Лифт. Като пуснат лифт. Много скорост трябва. Там трябва да се себата скоростта вече. Да. Добре, този път добре. Еми, значи, добре. За камерата стана добре тая. Ебе, майка, качването, че тия да маса. Що не иска да ходя там, откъде си минавам? А ти искаше направо да го пробваш? Аз оттам се качвах 100 пъти минали път. Къде направо? Не там. Вместо да забия насам, там се пробвам. Ами то може да там, да. Ама верно, че то ма... Зависи, ама то се завочето е пенис. Удари ли се? Искат да ме увери. А ти остро го фърли. Какво да направим? Аре, краси, ти си, брат! Що не мога да се кача на нея? Скорост трябва, бе. Краси, аз разчитам на него да направи добри записи. За Фейсбук. За Фейсбук. Оу, този път ми се струва добре. Сега! Значи кафе и кола и го качвам. Нищо. Абе, на коя го таковаш, бе? На втора, ама ще трябва да карам трета. Как на трета, бе, брат? А? Не е ли много, бе? Че се окупа? Окупава, защото няма скорост. Опашката здрава, тая новата опашка, тя си е мекотел още. Знаеш как хубаво се огъна? Да. По моите. По-напора, аз съм в неправилната посока. Факът сега ще тръгнем, бе. Айде надолу. Се хвърли, И тримата. това не удари. Тук много лошо. Ама ако искаш се, аз ще го кача. Почни малко. Това ще пуша една цигара, това ще си кача. Абе, качо ги горе. Абе, добре, фърли раницата тук горе, бе. Фърли поне на ти тежест. Какво ти е тара? Еми да. Само я носиш, няма смисъл. Метни е така, аз ще я придърпам. Сега да запиша само и Валю, защото съм сигурен, че ще даде всичко от себе си. Да, метни. Метни, аз така ще се търкане. Няма бе, няма всичко. Първият си бензин е.
Абе, това колко минути има още, бе? Като силни телефон. Но те сега ще го направят, бе, ти уникални ули. След малко ще стане вече учебен. То виж, че изчезнах коловозите. Уникални, не бе, много е елементарко. Има пинищийски с завойче, с Да. такова. Много хубаво. Толкова гюле е толкова. А как не ме създаваме тук? Добре. Добре, добре. Горе, горе, горе. Ево. Аре, момичета! Петре, тук ще пушиш, айде, брат. Дай челента свърши. Видя ли къде си? Скоро си горе. Ама то се напълниха вече коловозите, бе. То си стана интелигентно. Ние го дани. Го изравнихте, бат. Свлекохте сипе, бе. Ао, Валю. Аре, Валка! Майка му е бана и сипей. Леле, как го среза. Ау. Разлив. Леле, майка. Леле, виж какво става. Газ! Защо върна, бе, сине, бе? Глей. Върна, брат, иначе вървеше перфектно. Много добре вървеш.